Здравейте! Показвам ви моите по-големи играчки, които съм изплела във времето назад. Имам две кучета, кафяво и бяло, две мечета, кафяво и оранжево, една мама зайка и един снежен човек. По принцип имам много повече играчки, амигуруми, но тези съм избрала като по-големи. Искаше ми се да сложа музикален фон на видеото, като потърсих музика без глас от Деви. Като пробвах, беше без глас, а сега се включи и гласа на Лили Иванова, затова се наложи да го изключа и да си мина на варианта да чувате само моя глас, как ви обяснява какво заснемам на самото видео. Казах ви за кои са играчките. Всички тук са изплетени на една кука с любов да ги продам за някое дете, което да си играе с тях, да си ги гушка, да им се радва. Само снежният човек е за украшение на новогодишна елха. Ако това видео ви е харесало, сложете един лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми.